Аз съм Ванеса Гавалюгова, на 13 години и тренирам баскетбол. От колко време тренираш баскетбол? От малка тренирам, но имаше момент, в който прекъснах и сега отново тренирам, от почти година. Разкажи ни за твоя път в баскетбола до момента, на колко години си започнала, всичко. Като цяло, още в детската градина имахме такива тренировки, но по-сериозно, като вече почнах училище, а сега вече, нали, много сериозно. Къде започна да тренираш и защо ти се наложи в последствие да продължиш в Самоков? Започнах да тренирам в Ботевград. Майка ми беше треньор, но тя забременя с най-малкия ми брат и след това нямахме отбор. И в момента няма женска част. Играя за Самоков, но си тренирам в Ботевград. Спомняш ли си първата тренировка? Как се запали изобщо по този спорт? То принципно при нас е наследствено така, нали, всички тренираме, цялото ми семейство са баскетболисти и няма как аз да не съм. А тренирала ли си нещо друго? Много неща, но единственото, което беше по-продължително от тях, беше леката атлетика, която тренирах почти една година и след това отново баскетбол. Колко години тренира баскетбол преди да прекъснеш? От първи клас така по-сериозно, иначе и преди това. Първи клас до? До пети, някъде средата на пети и след това прекъсна. Семейството ти е изцяло баскетболно. Случва ли ви се често да спорите на баскетболна тема? Доста е весело при нас, понеже сме голямо семейство. Имам трима братя. Един е по-голям, другите са по-малки и общо заето по някой път се случва да се караме и така. Ти вече спомена, по-големият ти брат Александър е един от най-добрите млади играчи. Смятам е за един от най-добрите ни млади играчи, един от най-големите таланти. Случва ли ви се да играете един срещу друг, дори така неформално? По-скоро той им показва някои неща, които аз не знам или трябва да усъвършенствам и ми помага. Какво ти казва най-често? Да не се страхувам. Чувствала ли си, че има очаквания към теб, задължителни очаквания ти да тренираш баскетбол? Задължително мисля, че до някаква степен да. Но за сега не мисля, че има някакви сериозни очаквания към мен, понеже съм още в началото и не мисля за сега. Родителите ти са баскетболни хора, какво ти повтарят най-често те, какви съвети ти дават? Съветите, които ми дават е, нали, да не се страхувам, да не съм толкова емоционална и по-общо взето това е. А защо толкова харесваш баскетбол? Защото е отборна игра, защото има много емоция и просто ми харесва, не знам. Просто ми харесва много. Преди не чак толкова, но вече да. Имаш ли любим матч, който си играла до момента? Финала на 14-ки, който играхме, нали, миналата година. Нищо, че не играх толкова, все пак емоцията беше невероятна. Каква е Ванеса, когато играе? Първоначално оплашена, след това ядосана и много неща. Идол, може би за сега конкретен, няма. Може би с времето ще имам, но за сега не. Ако не се занимавам с баскетбол или с някакъв друг спорт, бих се занимавала с моден дизайн. Първо, защото мога да рисувам и защото ми харесва, а и защото искам да работя нещо по-свободно,
а не да седя в офис постоянно. Какво обичаш най-много да рисуваш? Ми, модели, дрехи, такива неща. Мечтая да стана моден дизайнер. Дори, нали, в смисъл до някаква степен и баскетболистка, но повече моден дизайнер.